Новият парламент вече е факт. Подробности след малко. Гледате новините на TVN, аз съм Николай Ангелов. Ето какво ще видите в емисията. Увеличават се изоставените коли в Русе. Повишават се речните нива заради дъждовете. Няма опасност от преливане. В Шуменско училище се открива първата спортна паралелка. Много деца кандидатстват. Новите 240 депутати положиха клетва. Първото заседание на парламента беше открито от Тома Томов като най-възрастния избран за народен представител. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Народните представители избраха Димитър Главчев за председател на 44-тият парламент. За кандидатурата му гласуваха 157 депутата. Той се надява, че ключовата дума за това Народно събрание ще бъде обединение. Заклех се. Искам също така да ви благодаря за доверието, което ми оказахте. Подхождам с дълбоко съзнание за голямата отговорност, която носим пред нашите избиратели. Какви са очакванията на русенци от новият парламент и дали той ще изкара целият си мандат? Да, очаквам. Но ми се струва, че има доста така по-смела програма и дали ще я изпълнят, надяваме се. Ами по-добри от предишните. Се надявам да бъдат. Гледам все по-млади хора влизат и ми се надява, че това ще стимулират живота на населението, особено за пенсионерите. Какво да ви кажа, от 25 години в джоба си нямам 5-6 хиляди лева. Непрекъснато въртиме парите, работим. Нищо не мога да очаквам от тях. Каквито ще бъдат и от стария парламент. Едни и същи хора, 120 на 120. Едните ще бъдат безмълвни, другите ще си правят каквото си искат и това. Надявам се да се справят по-добре от предишния. За втори път в рамките на един месец национална телевизия спира предаването на Слави Трифонов. През март шоуто му не бе пуснато в ефир заради писмото му към новоизбраните народни представители. Снощи причината за свалянето е участието на журналиста Васил Иванов, който обяви, че напуска конкурентна медия. Васил Иванов се бе заканил да съобщи в шоуто на Слави цялата истина за напускането си, което той обясни с цензурата, която му налагала директорът на новини и актуални предавания в медията Дарина Сарелска. Вижте подробностите. Днес шоуменът свика пресконференция, на която бе представено съдържанието на вчерашното предаване. Както създадохме предаването разследване, като негов продуцент, започнах да снимам изцяло обществени поръчки и кметове, защото кметовете разпределят по европарите голяма част от средствата. Само за този програмен период 17 милиарда лева. Се разпределят от кметовете по обществени нагласени поръчки 98%. Преди изборите за местна власт през 2015 година снимах много кметове, над 15 кмета, аз си направих скоро справка, от които трима съда ги махна длъжност, имат дела срещу тях и тези кметове общо си носят последствията. Васил Иванов съобщи, че е получил информация от ДАНС, че директорът на новини и актуални предавания в конкурентната медия Дарина Сарелска е картицата в екипа на предаването му и предоставя информация на кмета на Неделино, който в момента е подсъдим. Никога съм си представил, че ще си правя разследване срещу собствената телевизия и собствената шефка. Да, ама си го направил. Срещу Дарина Сарелска наложи се да направя. 2-3 дни ми отне просто да се порова да видя защо и кой всъщност налага тази цензура и по какви канали? Слави Трифонов обяви, че смята да спази договорните си отношения с медията. Новините от южната ни съседка. Съветът на Европа предупреди Анкара, че ако в Турция бъде върнато смъртното наказание, ще бъде изключено от международната организация. Връщането на смъртното наказание е несъвместимо с членството в Съвета на Европа. Президентът Реджеп Ердоган обмисля свикване на референдум за смъртното наказание. Отбелязва се, че за сега смъртни присъди не се изпълняват в нито една от държавите от Съвета на Европа.
Парламентарната асамблея на съвета е спомогнала това наказание да не се прилага в Европа. Тя няма да приеме никакво отстъпление от това. В позицията се допълва, че Ердоган трябва да не се заблуждава. Връщането на смъртното наказание просто ще е несъвместимо с членството на Турция в съвета на Европа. Друга международна новина. Севернокорейската държава предостави видеоклип, показващ как ракети изпепеляват САЩ. Това се случи по време на отбелязването на 105-та годишнина от рождението на Ким Ир Сен. Северна Корея изнесе музикално представление по случай годишнината от рождението на основателя на страната. Музикалното изпълнение беше последвано от кадри от пробното изстрелване на ракета в началото на годината. Във видеото беше показано как към нея се присъединяват други ракети, които се издигат в небето и прелетат на Тихия океан и избухват в огромни огнени кълба. Клипът завършва със снимка на американското знаме, обхванато от пламъци, а зад него се виждат редица от кръстове и гробище. Северна Корея ще продължи редовно да извършва ракетни изпитания и всяко военно действие срещу нея от страна на САЩ ще предизвика световна война. Връщаме се отново у нас към проблем на русенци. Броят на изоставените коли по паркингите на жилищните блокове в Русе се увеличава. Общинската администрация дава срок от 3 месеца на собствениците да ги премахнат. На изоставените автомобили от община Русе поставят стикери с предписание да бъдат преместени. Акцията на служителите от администрацията е за целият регион. При получаване на сигнала, комисията посещава тези адреси и поставя тези бланки на видно място пред обикновено предното или страничните стъкла на автомобила. След поставянето на този стикер, собствениците имат срок от 3 месеца, в който трябва да се погрижат за автомобилите. След този период се извършва повторна проверка за установяване дали в срока автомобилът е бил преместен или не е изпълнено това предписание. След 14 дена се извършва потретна вече дали е изпълнен заповедта и ако и този път не е преместено моторното превозно средство, информацията се изпраща в фирма, така наречена българска рециклираща компания, с която ние имаме сключен договор, автомобилите принудително се преместват и се пристъпва към разкомплектоване. Съветът на Георги Игнатов към гражданите е самостоятелно и доброволно да премахват автомобилите, за да се освободят повече места за паркиране. Катастрофа между лек автомобил и учебна кола стана в ранния следобед в района на русенската ЖП гара в посока към улица Борисова. Лекият автомобил, управляван от мъж, отнел предимството на учебната кола и се забил в нея, разказва инструкторът. За щастие при инцидента няма пострадали, кандидат шофьорът и водачът на автомобила са се разминали само с оплаха, а колите им са с материални щети. Най-вероятно причина за катастрофата е била мократа пътна настилка. Има опасност овощните дръвчета да не дадат плод тази година. Причината – застудяването през последните дни и очакваните минусови температури. Най-засегнати от ниските градуси ще са плодовете на кайсиите и прасковите, казват специалистите. Очаква се добивът им да падне под 30%, а по-слабата реколта от плодове означава и по-високи цени за потребителите. Според прогнозите, в края на седмицата на много места в страната, включително и в Североизточна България, температурите ще са отрицателни. Не е изключено да има и превалявания от сняг, а ниските нощни градуси означават образуването на слани, които ще са пагубни за реколтата от плодове, казват стопаните. Голяма част от тях вече са завързали, имат ядка, това са кайсията, това е прасковата, черешата вече, крушата също вече е фаза след цъфтеж, така че това са едни култури, които може да останат без плод, за съжаление. Заради дъждовете и студа няма как и цветовете на плодните дръвчета да се опрашат от пчелите. Сега в момента цъфти ябълката, те дни почти няма летещ на пчели, които да опрашат плодовете. При черешата също имаше такъв период и крушата, когато имаше няколко поредни дни с ниски температури, валежи. Има различни методи за предпазване на овошките от измръзване, но според стопаните 100% защита няма. Затова сега овощарите се надяват прогнозите за слани да не се сбъднат. Очаква се повишаване на речните нива заради дъждовете от началото на седмицата. Според прогнозните, превалявания ще има и през следващите два дни. Прогнозните водни количества в долното течение на река Русенски Лом ще са над средно многогодишните стойности. Днес и през следващите два дни нивата във водосбора ще продължат да се повишават. Водните количества обаче ще са под така наречения праг на внимание. Нивото на Русенски Лом при село Басърбово за сега не е много високо и на този етап няма опасност реката да прелее.
В по-голямата си част водното корито на Русенски лом е почистено от наноси и дървесна растителност. Според специалистите обаче, все още на места не са взети всички необходими мерки, за да се предотвратят разливи и наводнения. Добрата новина е, че отокът на водата на Русенски лом за сега е нормален, а нивото на река Дунав към момента спада. След протестите на медицинските работници в Шуменската болница, синдикалните организации и ръководството на МБАЛ Шумен постигнаха споразумение за увеличаване на заплатите. То влиза в сила с задна дата от 1 април. След близо месец преговори синдикалистите от КНСБ и КТ Подкрепа и ръководството на МБАЛ Шумен намериха обща позиция за исканото увеличение на заплатите. От 1 април лекарите в болницата получават 40 лева увеличение към основните си възнаграждения, а медицинските специалисти ще вземат 20 лева повече месечно към заплатите си. Споразумението ще бъде в сила до края на годината. Това е много малко от това, което беше очакването, защото с тази добавка на тази сума ние не достигаме отрасловото споразумение, което е на национално ниво. До някъде решихме да проявим разбиране, че в момента финансовото състояние на заведението нашето е такова. Това може да си позволи административното ръководство към днешна дата да даде на хората. Увеличението ще струва на болничния бюджет по 15 000 лева месечно. Мен ме удовлетворява постигнатото съгласие. Иначе трябва да кажем, че в момента приходите за 2016 година са по-малки от основна дейност прямо предходните две. Общия брой на преминалите болни, показателите за използваемост по-занижени в сравнение с предходните периоди. Така че мен би ме удовлетворило тези показатели да достигнат стойностите, каквито са имали, да речем, в 2014 година. Доктор Атанасов посочи, че ако приходите в отделенията се увеличат, би могло да има и още едно увеличение на заплатите. От синдикатите посочиха, че преговорите за увеличенията на трудовите възнаграждения няма да бъдат прекратени, но най-рано те ще могат да бъдат подновени след 3 месеца. Наш зрител от Добрич алармира, че телефонът за връзка с клиенти на електроразпределителното дружество, опериращо в Североизточна България, е импулсен. Мъжът установил това след като неколкократно се опитал да се свържи с оператор, за да съобщи за авария. В крайна сметка не успял да се свърже, но сметката му за телефон се натоварила. По време на бедственото положение в община Добричка на 6 и 7 януари възниква проблем с електрозахранването в селския имот на Стефан Стефанов при Морци. Той звъни многократно на телефон 0700 161-61, но не успява да се свържи с оператор. Когато пристига сметката му за телефона, обаче се оказва, че са му начислени над 11 лева без ДДС. Такава връзка не беше осъществена, след като бяха заети всички телефонни оператори, а обажданията са над 8. Имам начислени сметки. От порядъка на лев, под лев, над лев, нали, за всеки един неосъществен разговор и накрая се оказа, че цялата работа имам начислена сума без ДДС 11,07 лева. Стефанов отправя запитване до Комисията за защита на потребителите и установява, че подозренията му са основателни. Установих, след като направих запитване на Комисията по защита на потребителите, си направих извлечение, разпечатка на базата на всичко за направих запитване до омбудсмана на републиката и ми беше отговорено, че на базата на сключения договор между предприятието Енергопро и въпросният телефонен оператор, такива са разценките и начина, по който се таксуват разговорите. На сайта на енергийното дружество никъде не пише, че цената на повикване е един градски разговор, но и никъде не е упоменато, че всяко обаждане се таксува. Стефанов е сезирал и Комисията за регулиране на съобщенията, чийто отговор очаква. Нямаме коментар по темата от дружеството. Екипът ни продължава да следи случая. Спортна паралелка ще бъде открита в Шуменското средно училище Трайко Симеонов. Така учебното заведение ще стане единственото в общината, предлагащо обучение по спорт. Преди 10 години в училище Трайко Симеонов е имало спортни паралелки. Поради липса на средства обаче постепенно били закрити. Живейки в трудни времена, си даваме сметка, че ние нямаме друг изход, друг начин да спасим нашите деца, освен със спорт. Спортът е този път, който ще може да бъде една превенция. Превенция и на улицата, превенция и на агресията, за която толкова много говорим. Превенция на всяко един лош навик.
В училището работят преподаватели, които са били обучавани от Български олимпийски комитет и могат да преподават теория на спорта. Така ще се наложи да бъдат наети само двама треньори. Първоначално бъдещата паралелка 8-ми клас ще има два профила – футбол и волейбол. Родителите одобряват идеята за спортно обучение. Снежана Ангелова е решила да запише сина си Денис в спортната паралелка с футбол. Играл е и за здравето му. Той се е преценил, нали, че трябва да продължи спорта. И винаги с футбол се е занимавал. При всяко излизане с другарчетата си. Денис вече се хвали на приятелите си, че ще бъде в спортна паралелка. Купил си екип и дори вкъщи се разхожда с него. Петранка Петрова е майка на осмокласник. Според нея спортът дава не само физическа сила. Той възпитава така, децата се сплотяват в колективните спортове, учат се на работа в екип. Шумен е един областен град. Има град със спортни традиции, имаме и редица шампиони. Хубаво е да възобновим тази традиция, защото жалко е наистина да няма спортно училище в града. Приемът за спортната паралелка ще започне от тази есен, а родители и ученици вече проявяват интерес към профила. Че има интерес към спорта от децата, го доказва и Русенското спортно училище. Въпреки отливът на ученици в цялата област, закрити паралелки няма да има. Отлив има навсякъде, не само в спортното училище, коментира директорът Борис Цветанов. Ръководството се справя с общи усилия, а резултатите, които постигаме, са гордост не само за нас, но и за всички останали, допълни той. Особено тази година започна, не само тази, при 3-4 години почнаха така да валят успехите в спортното училище, и не само последните 4 години, той в близкото минало също имаше доста голям успех. А доказателство за това е и още нещо, че всеки един ученик има воля и желание да упражнява избраният от него спорт, допълни Цветанов. За сега най-добре се котират гребните спортове, вдигането на тежести, леката атлетика, където имаме трайни успехи от години наред. Макар големите успехи и призовете, има един спорт, за който доста отдавна спря да се говори, а именно спортната стрелба. За съжаление, в спортното училище в Русе той замря. От 4-5 години клуба по спортна стрелба не можа да направи и да реализира никакъв държавен прием. Последният випуск, който е завършил спортна стрелба, е бил от 4 човека. По неясни причини, от тогава до сега, този спорт в Русе вече не съществува. Завършваме със спорт. Съзвездие от шампиони ще дойде в събота за състезание по вдигане на тежести за Купа Русе. 80 млади състезатели от цялата страна ще се включат в 6-то издание на традиционния вече турнир. Организатор и домакин на турнира е тежкоатлетически спортен клуб Русе. Турнирът ще се проведе на 22 април, събота, в спортна зала Академик на Русенския университет. Участие в него ще вземат клубове от цялата страна. Сред състезателите има млади щангисти, които вече защитават родния триколор на световни и европейски първенства. Изявите им ще бъдат следени от старши треньора на националния отбор по вдигане на тежести Иван Иванов. Сред гостите на състезанието ще бъдат двукратния олимпийски шампион Нораир Норикян, най-титулувания български щангист Янко Русев, медалистите от олимпийски, световни и европейски първенства Алан Цагаев, Румен Александров, Йордан Митков, Севдалин Маринов, Стефан Топуров, Трендафил Стойчев и Васко Господинов. Свои състезатели ще доведат и световният и олимпийски шампион Георги Марков, който пристига със своите възпитаници от Бургас, олимпийският медалист от Атина 2004 Величко Чулаков, който в момента е треньор на клуб Родопа Смолян. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. Останете с програмата ни от мен, Николай Ангел. Спокойна вечер.